Кандидат президентската двойка от ДПС Мустафа Карадая и Искра Михайлова се срещнаха с симпатизанти в русенския град Глоджево. Мустафа Карадая изрази увереност, че в тревожно време на кризи, но и във време на надежда, с общи усилия те могат да бъдат преодолени и България да стане по-добро място за живеене. Той беше категоричен, че като президент и вице-президент с Искра Михайлова ще бъдат гарант за спазването на Конституцията и законите. Пред симпатизанти кандидатът за президент от ДПС Мустафа Карадая обясни по думите му изключително важната роля на президентската институция по време на кризи. Карадая подчерта, че това трябва да е мястото, където различните партии постигат съгласие по национални приоритети и цели. Да имаме ясните национални приоритети, да има програма за ускорено икономическо развитие и президентската институция да изисква и от изпълнителната власт, и от законодателната власт да работят в тази посока. Друга такава цел – безплатна и достъпна детска градина за всяко дете в България. В момента енергийната криза е в световен мащаб. Европейският съюз има енергийна стратегия. У нас обаче няма президент, премиер и председател на Народното събрание, които да са загрижени за проблемите на хората, каза още Мустафа Карадая. Ние като станем президент и вице-президент, примерно за енергийната криза, изобщо за енергетиката като сфера, ние ще направим съвет по енергетика към президентството, за да направим България да има стратегия до 2050-та. Кандидатът за президент от ДПС Мустафа Карадая посочи, че трябва да има дългосрочна стратегия за справяне с COVID-пандемията. В момента сме първи по смъртност в света, допълни той и призова хората да пазят себе си и другите. А за да се преодолеят всички кризи, на 14 ноември да гласува с бюлетина номер 17. Купуването